Айде. Ще метеш ли, Александра? Айде, мети. Мети. Айде, баба. Стани и мети. Дай. Стани, баба. Баба ще стане. Страшна метачка си ти и 5 лева ще ти дадеме сега. Айде, мети. Браво! Много хубаво метеш. Браво! Кой мете? Александра? Александра! Не там. Не. Метачката. Метачката. Ти не измете ли вече? Александра. С на майка ти и с на баба ти превозното средство. С на майка ти и баба ти превозното средство. Да. Колата им взе. Взе им колата. И ти ще караш метла някой да е спокойно. Тя сама ли си е взе? Тя си знае, че си е там. Александра. От хубаво, че измих. Оня ден. Метачката. Метачката. Трябва да я купа. Има ли сподолка си дръж? Я яхни метлата. Не я пипай долу, само си мети. Александра, кажи да не я пипа долу. Долу не, няма долу да я пипаш. Хайде, отивай да изметеш хола. Айде, ласка.